Здравейте, големи звездици! Днес музикалното ми предложение към вас е една нова песен, която да разучите с вашите деца. Но преди това ви предлагам да поговорите малко на тема кой сезон е сега, какво е характерно за този сезон, какво е важното, което трябва да се знае от децата за този сезон. Просто една опреснителна информация за децата. След това ви предлагам да им пуснете песента, която в момента аз ще ви пусна, и децата да я чуят. Тази песен се казва "Пролетно е". След като предложите песента на децата, поговорете по текста. Разяснете им непознатите думи, ако има такива, за тях. И след това отново пуснете песента, втори път да я възприемат децата. До края на седмицата, в свободно време за вас, репетирайте с децата, пейте заедно с тях и, ако до края на седмицата те я освоят, направете кратки клипчета и ни ги пуснете на познатия адрес. Веселете се и се забавлявайте. До нови срещи!